Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването БГ Маршрути. Ще ви покажем интересни места, духовни ценности, исторически данни. Ще разговаряме и с интересни хора. Здравейте на вас и на вашите зрители. Казвам се Цветан Ценков. Кмет съм на община Видин. Вече от година и половина горе-долу ще станат. Като на последните избори коалиция СДС и Либералния алианс в лицето на НДСВ, на Земеделския съюз и на други малки партии ме подкрепиха и успех да се пребора за старопрестолния град, който е перлата на Дунава, както обичам да казвам. Фантастично място, от което започват двата химна на България. Гражданския, горда Стара планина Дуна и Дунава Синей, това се вижда от дигата, на градската дига, когато се разхожда човек в ясно време, и други Евдинци Лове Титани. Това е военният клуб с този паметник, който е на площада, който говори за воинската слава на нашия народ, на нашата армия, на нашите войни, които са оставили тленните си останки за свободата на тази прекрасна земя, наречена България, нашата родина. Аз бех много приятно изненадан, когато на 26-ти на патронния празник на града, Свети Димитър, получих този приз и бех наистина много приятно изненадан, защото първата година от моя мандат беше изключително тежка. Все още хората не разбираха политиката, която искам да вода, промяната, която искам да настане в един от най-хубавите български градове, какъвто е Видин. И разбира се, тежката пандемична обстановка ни сполетя точно в този период и наистина беше доста тежко и неприятно. Аз, за съжаление, се разболях и преживях така един доста тежък месец. От една страна хората очакват наистина родния град да се променя към добро, и това ние го показахме през последната година с прекъсване договорите на второстепенни изпълнители, каквито са чистотата и озеленяването, и си направихме собствено общинско предприятие. Успяхме да изчистиме квартал по квартал, улица по улица, всички храсталаци и да си подредиме градската градина, която е емблематична не само за Видин, а и за България, защото Видинската Дунавска градина е правена по виенски стил и наистина е нещо красиво, с което Видин трябва да се гордее. Моите съграждани очакваха аз да бъда политизирания кмет. Откакто съм станал, се опитвам да кажа следното нещо. Даже това може да бъде един призив към политиците и въобще към нашия народ. Местната власт не трябва да се политизира. Всеки кмет, който е излъчен от една или друга политическа партия, разбира се, има своята идеология, своята политика и би следвало да работи в контекст на политическата партия, която го е издигнала. И точно затова аз казвам, че в местната власт няма място за политика. Има място само за стремеж към развитие, към подобряване на жизнената среда и, разбира се, икономическо развитие. Така че кметовете би следвало да работят със всяка една политическа партия. Има идея и община Видин, и Благоевград, и Тутракан, и други общини да се превърнат в самостоятелни, икономически и търговски свободни зони, които в крайна сметка да дадат добър шанс за икономическо развитие на региона. В стремежа на общината, освен да работи по европейски проекти, които сме стартирали, т.е. санирането на 13 блока, изграждането по енергийна ефективност и санирането на община Видин, изграждането на социални жилища около 37, продължаване на площада до спортната зала с цел изцяло да се обнови. Общината започва и ремонта и управянето на младежкия дом и превръщането в младежки център. Така че освен тези неща, най-важното за мен като кмет и за администрацията е да създадем условия наистина във Видин да започне да идват инвеститори и да се разбута икономиката и възможността нашите съграждани да получават работа. Т.е. да има работни места. Как виждам аз това напрежение, което се породи чисто политически в страната, аз дори бих казал и тази подмяна на вота, защото в крайна сметка, за лошо или за добро, ГЕРБ спечелиха изборите и в крайна сметка всички се обединиха. Видно е, че това е желанието и на българския народ да настъпи една най-накрая промяна в нашата страна, защото ние вече 30 години в периода на прехода не може да се откъснем от оковите на нашето мислене,
на старите ни политически амбиции и страсти, и това се отразява със страшна сила на обществено-политическия живот в България. И това, което е изключително важно е да го кажа, е, че аз имам огромно опасение, че политическата криза, която назрява в страната, защото след 11 юли, когато се проведат поредните парламентарни избори, не е ясно дали наистина ще може да се излъчи правителство. Това да породи вече и икономическата криза, която е подпомогната от COVID-ситуацията и от ограничението на целия ни икономически живот и ограниченията на хората за комуникация, за движение. Моите опасения са точно в тая посока. Да не повториме моделите в някои държави и тази политическа криза да не прерасне в икономическа криза, което ще е крайно неприятно и ще се отрази на всеки един наш гражданин. Слава на Бога, ситуацията с COVID-а вече ще приключи. Мисля, че тая година ще е последната, в която ние ще имаме толкова сериозни ограничения, които ще доведат и до доста така свиване на нашата икономика. Какви са опасенията на нашите съграждани? Те са и мои опасения, защото ако ние нямаме разумно избрано правителство от българския парламент, няма да може да работиме по много неща. Има и още нещо, което остава зад кадър. Вие знаете, че България до края на 22-а година трябва да горе-долу да договори над 70% от парите, които ще влезат в следващия програмен период. А до 24-та година трябва да се договорят останалите 30%. Това говорим за около 60 милиарда евро, които ще влезат и ще се влеят в обществено-политически и икономически живот на страната. Така че това е първото ми опасение. Да не зацикват всичките възможни проекти, които не само община Видин, а и общините в България и въобще българското общество придвижва напред, с цел да се подобри цялостния живот на нашето население в България. От 10 години в община Видин нямаше самостоятелен ресорен заместник кмет, който да отговаря за бюджета и финансите на общината. Трябва да си има цялостен ресор, който да отговаря за бюджета, финансите и икономиката. Това, което мога да кажа с гордост, е следното нещо. За пръв път, особено тая година, ние имаме доста сериозен процент над внесени данъци. Община Видин и ръководството на общината успя съвместно с икономическа полиция да види доста неприятни дефекти първо в местни данъци и такси. Там бяха освободени двама човека. Най-важното, което успяхме да направим, е непримирен начин на събиране нашите данъци, но това, което започваме от другия месец да правим, е публично обсъждане на новата отворена концепция за икономическото и развитие на община Видин до 2040. Разработката е на професор Димитър Тадараков, да започнат да идват активно инвеститори. Успоредно с това започваме дебата и по изграждането на първото в България и може би едно от първите в Европа енергийно общинско дружество, което ще има 4 цели. Първата е LED осветление, подмяна на цялата осветителна мрежа на община Видин, не само на град Видин, а на всички села. И приоритетно осветляване на нашите исторически дадености. Видин е един от малкото градове, в които има толкова много история. Над 8 национални обекта. Второто е изграждане на ВЕИ централи. Това са възобновяеми електрически централи и амбицията на общината е до края на мандата да сме изградили почти до 10 мегавата мощности. Другото нещо, с което се занимава това енергийно дружество, е да получи лиценз за продажба на ток. Т.е. да стане посредник за училища, детски градини, граждани, фирми за доставка на, бих казал, малко по-евтин ток. Целта на това общинско дружество не е да бъде на 100% печелившо. Това са целите, като последната цел на това енергийно дружество е доставката на газ. Предизвикателствата са наистина Видин да се превърне в една от новите индустриални зони на България. Другото, което ни предстои е, разбира се, във връзка с данъчната политика, актуализация на цялостната данъчна политика и на всички такси, които община Видин не е пипала от 2004 година. Това са предизвикателства, с които ние трябва да се справиме. Ако администрацията на община Видин е почтена и си гледа работата, всеки инвеститор ще предпочете това прекрасно райско място. Интерес към Видин има. Това, което правя аз, е изключително активни контакти с агенцията по чуждестранни инвестиции. Отделно има няколко кръга фирми
инвеститори, когато аз през приятели търса, пускаме презентация на града икономическа, за да предизвикаме интереса. Аз лично направих няколко срещи с посланици. Всички, които познават историята, знаят, че е започнала руско-турската освободителна война с обстрелването на Баба Вида, за да се отклони вниманието, примерно на огромната армия в крепостта Баба Вида, която е била разположена около нея, за да нападнат руските войски Никопол. И тук са си оставили костите доста хора, като се поднасят цветя на руското гробище, което е единствено по рода си. Знаете, наскоро чествахме и 9 май, което е Дена на победата срещу кафявата чума и, разбира се, Денът на Европа, който се чества след 1984 годината. Всичко, което е необходимо, аз правя да привличам инвеститори. Винаги е бил центъра на всичко от Белград до Русе, включително и всичко под Карпатите във Влахия. Видин не е само България и българския регион, в българската му част. Тоест, ако говорим за бъдещо икономическо развитие, аз си го представям съвместно с Калафат и Румъния. Целият 100 км диапазон между Монтана, Видин и Крайова живеят повече хора, отколкото в София. Ще кажа глобално, че Видинската болница, като една от 30-те окръжни бивши болници в България, не само тя, и всички в периферията са в катастрофално от гледна точка на кадрово обезпечаване болници. Катастрофално. Няма лекари. Може би това, че в румънските университети завършиха доста наши съграждани и деца, дадоха шанс да не сме доста свити и ограничени. Спряха да работят АГ-то, нервно отделение, слава Богу, ги пуснахме. И то по време на пандемията намерихме лекари, дадохме с решение на Общинския съвет възможност на всеки лекар, сестра, санитар, които работят в пределите на болниците, имат битови нужди, да ги обезпечим с жилища. Благодарение на новото ръководство на болницата успяхме да обособиме едно много сериозно звено в борбата с COVID-а и лично директорката на болницата, доктор Найденова, се грижеше буквално за всеки един. Поех ангажимента пред колегите и ги подкрепям финансово всеки месец. И за болницата миналата седмица докарахме над 8 палета с консумативи и помощни средства, които са необходими за борбата с COVID-а, и технически други средства. Над 50 легла. Това са реанимационни легла, хубави легла, които се използват за COVID-отделението и за Видинската болница. Това, което е по-важно, че помогнахме и на доста наши съграждани, които при влошаващото им се състояние успехме да транспортираме до Пирогов, до Сити Клиник, до Света Екатерина. Успяхме и да помогнем на доста хора, но тая тема е много тежка и тъжна за нашите съграждани, защото много е сериозен процента на хората, които си отидоха от този свят в нашия град, поради простата причина, че ние сме леко застаряващ край. И това е поредната битка, която предстои община Видин да прави с предизвикателствата, т.е. да се бориме с демографския срив. Това може да се прави през образование, през развиване на икономиката, с привличане на млади хора. Аз съм щастлив, защото доста млади хора успех да привлека от София и да се върнат да работят във Видин. Видин има нужда от всички тези хора. Най-вече има нужда от подкрепата на нашите съграждани, които са на възлови позиции в София, по света и в бизнеса, с цел не само да привличаме инвеститори, а да променим облика на града, защото през културния ни институт, през културния ни календар, аз искам да превърнем Видин, не само заради неговата история и дадености, в един от бъдещите фестивални центрове на България и на Балканите. Имаме всички дадености за това нещо. Президента на страната, господин Румен Радев, дари 10 000 лева и така стартирахме топлия обяд. В момента над 250 човека от цялата община и от селата се хранат, като проектът вече си мина като социален проект през социалните ведомства и се движи много добре. Много от нашите деца, които са взети за гледане като в приемни семейства и навършат 18 години, ако семействата, които са ги гледали, не са достатъчно, бих казал, почтени, те остават на улицата. И сега
екипа на общинска собственост работи последния казус. Какво трябва да направим ние като решение на общински съвет, за да можем част от нашите жилища, с които разполагаме като жилищен фонд, да ги даваме на тези 18 годишни деца, които стават пълнолетни, завършват, нека отиват да учат и да живеят в други части на страната и Европа, но тия, които остават във Видин, да се погрижиме, да им подсигуриме работа и най-вече дом, в който те да могат да живеят спокойно и да не са на улицата. Това е изключително сериозен проблем. Той чука на вратата не само на кметство Видин, а на всички общини. На 28-ми откриваме първа копка на небезизвестната синагога Видин, която е една от най-големите в Югоизточна Европа и е с невероятна архитектура, съвместно с Шалом. Това е еврейската организация, които ни дариха имота на синагогата. Го превръщаме в един културен център Жул Паскин, защото точно през улицата там се е родил и е живял Жул Паскин. Знаете, че Видин е бил населен и почти цялата стара част с доста семейства еврейски, които, за съжаление, през последните 70 години поетапно си заминаха за Израел. Усилията са в посока да се промени цялата градска среда, цялата община и, разбира се, развитието на Видин да стане необратим процес. Видин има с какво да се гордее. Духовните центрове, каквато е джамията, патриаршията и синагогата. Замъка Баба Вида, те викат крепостта. Това е последния замък, който е паднал под османско робство. Така че аз, когато говоря за Видин, обичам да се шегувам с моите събеседници и да казвам: имайте респект от старопрестолния град, който последен падна. Но ще се въздигне и, както се казва в Библията, моята мечта е последните да станат първи. Тоест Видин повече от 2000 години е бил страхотен център, регионален и национален. Дай Боже да си възвърне своето достолепие, а и още повече от тук върват двата сериозни пътя към Европа. Те не върват през Сърбия, те си върват през България и Румъния, в случая през Видин, Калафат, Тимишоара до Будапешт и Виена. Аз съм абсолютен оптимист, още повече със старта на строителството на магистралата, така че да не дава Господ на некои в новите правителства да му хрумне да спре този строеж, аз съм първият човек, който пак ще вдигне цялото население на бунт. В интерес да се построи магистралата, да стане лесен достъп към сърцето на Европа и до София. Видин, според мен, го очакват прекрасни години и ще завърша с това, че Видин, дали им харесва или не на някои хора, си е перлата на Дунава. Това беше всичко за днес, уважаеми дами и господа. Ще се видим следващата събота по същото време.
Thank you.